Добър вечер! През следващото денонощие през страната ще премине студен фронт. С умерен и временно силен вятър ще нахлува студен въздух. През нощта ще има валежи в отделни райони, интензивни с гръмотевици. По високите полета на Западна България и в Предбалкана дъждът ще премине в сняг. Минималните температури ще са между 2 и 7 градуса. Утре преди обяд все още в Източна България ще има валежи, а над Западна и Централна облачността временно ще се разкъса. След обяд отново ще превалява. Атмосферното налягане ще остане по-ниско от средното за април. Над планините на много места ще вали сняг, вятърът ще е силен и бурен. Ще бъде по-студено и максималната температура на 1200 метра ще е около 2 градуса. В северо-западните райони от Балканите ще бъде доста ветровито, а с вятъра ще продължи да нахлува студен въздух. Значителни валежи от дъжд се очакват в северо-источните райони на полуострова. Над по-голямата част от Европа температурите ще останат по-ниски от обичайните. Ще застудява в югоизточните райони на континента. В Испания и Португалия ще е предимно слънчево. В централноевропейските страни ще бъде сравнително хладно, на места със слаби превалявания от дъжд и от сняг. У нас петък ще е ветровито и студен. Облачността ще е променлива, по-често значителна преди обяд, когато на отделни места е възможно да превали. През почивните дни вятърът ще отслабне. Сутринта ще има условия за образуване на слана. Дневните температури бързо ще се повишат. В следобедните часове ще се развива купеста облачност и в неделя на места ще превали дъжд. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!